Здравейте! Казвам се Станислава и практикувам хатха йога. В следващите 10 минути ви каня на едно вълнуващо пътуване към самите вас. Там, където умът и тялото ще се слеят в красивата позиция Вамадевасана. На пръв поглед тази позиция може да ви се стори сложна, но ако изпълните правилно входа, който ви предлагам, дори да сте в самото начало на своя път в йога, стига да нямате проблеми с колената и тазобедрените стави, ще можете да се насладите на красотата на тази асана и на благоприятното й въздействие върху тялото и ума. Вамадевасана стимулира кръвообращението в тазовото дъно, тонизира репродуктивната система, органите в малкия таз, разтяга предната повърхност на бедрата и стимулира нашата хормонална система да отделя повече хормони на радост и щастие. Вамадевасана работи с 3 от нашите чакри: коренната чакра Муладхара, чакрата на удоволствието, сексуалността и творческата енергия Свадхистана и нашата сърдечна чакра Анахата. Преди да пристъпим към самата позиция, е необходимо да си приготвим допълнителните материали. Ако имате чувствителни колена, може да ви се наложи да постелите одеяло, хавлия или втора постелка, перпендикулярно на първата, там където ще бъдат вашите колена. И тухличка за йога. Ако не разполагате с такава, може да вземете 1-2 дебели книги от семейната библиотека. Сядаме в началото на постелката в ваджрасана. Петите се сочат точно нагоре, стъпалата са в шпиц, седалището е върху петите. Гръбначният стълб се удължава нагоре, абсолютно изправен, без извивки в поясния или гръдния отдел. За това ние подвиваме опашната кост надолу и изпъваме темето на главата нагоре. С вдишване вдигаме ръце нагоре, издишвайки наклоняваме тялото напред и надолу. С анкасана, позата на полумесеца. Удължаваме добре гръбначния стълб. Седалището е върху петите. Главата е успоредна на лактите. С вдишване вдигаме таза нагоре и влизаме в парватасана. Стъпалата остават заедно, петите или лежат на постелката, или се опитват да докоснат постелката. С силни длани отблъскваме нашето тяло нагоре. Тазът се стреми да удължи гръбначния стълб и краката. Колената са изпънати, лактите също. Парватасана. Без да променяме положението на нашия таз и на раменете, които остават в една линия паралелна на постелката, вдигаме на вдишване десен крак изпънат в шпиц. Широка крачка напред, поставяме стъпалото между ръцете, между дланите и отпускаме коляното на левия крак върху постелката. Ходилото продължава линията на нашият крак. Пръстите са изпънати, ходилото лежи върху постелката. Изключително важно е ъгълът в десния ни крак, ъгълът в коляното да бъде 90
градуса и в никакъв случай да не допускаме остър ъгъл в коляното. И започваме нашата подготовка. Поклащаме се наляво-надясно с тежестта на цялото тяло, като пристъпваме от длан на длан. Фиксираме дланите и започваме да пружинираме с тазовото дъно нагоре-надолу. Придвижваме стъпалото на десния крак към левия дълъг край на постелката и го поставяме успоредно на постелката, като ходилото ни е в контрашпиц или в ъгъл 90 градуса. Ъгълът в между коляното и бедрото също е точно 90 градуса. И отпускаме коляното към постелката. В този момент най-вероятно ще ни потрябва тухличка, която поставяме точно по средата на бедрото, с цел да запазим симетрията на нашия таз. Тоест, седалищните мускули вляво и вдясно да бъдат на еднаква височина от постелката. За тази цел може да използваме ръка и да завъртим бедрото на изпънатия крак навътре. Накланяме тялото напред и или поставяме длани, или ако можем, се отпускаме върху лакти. Лактите и дланите образуват две успоредни линии на ширината на раменете. Може да направим няколко поклащания наляво-надясно в областта на таза, за да продължим нашата подготовка, за да бъде тялото топло, послушно и меко. С вдишване изправяме корпуса нагоре, откриваме гръдния кош, поставяме едната длан върху коляното, а другата върху петата. Дишаме дълбоко. Освобождаваме нашата опора и петата на предния крак отива към слабините. Коляното на предния крак и коляното на задния крак лежат в една линия, която преминава през центъра на нашето тяло. И тук започва нашият вход в самата асана. Продължаваме да подготвим нашите мускули и стави, като за целта пружинираме с петата на задния крак към външната страна на седалището. Когато почувстваме, че петата е стигнала в най-долното положение, до което може да достигне, обръщаме дланта с пръсти насочени към тялото. Рамената и лакътът на задната ръка образуват една права линия. И това е базовото положение на Вамадевасана, когато дясната ръка е върху коляното. Пълното положение е когато ние захващаме с дясна ръка ходилото и изправяме корпуса до ъгъл 90 градуса.
Погледът е насочен назад. Цялото тяло лежи в една равнина. Освобождаваме задния крак. Обръщаме тялото напред и отпускаме корпуса върху бедрото, като разпъваме гръбначния стълб, удължаваме цялото тяло. Може да направим няколко движения вляво и вдясно, за да освободим напрежението в таза. След което дланите застават на една линия с коляното. Десният крак отива назад и се връщаме в първата асана. Може да направим няколко движения в колената, които също ще ни помогнат да освободим напрежението в областта на таза. И повтаряме движенията с ляв крак. След което отпускаме колене. Седалището отива към петите. Удължаваме се в сасанкасана. С вдишване, ръце нагоре, издишваме ваджрасана и почивка в позата на детето, баласана. Дланите са насочени нагоре, челото лежи на постелката. Благодаря ви за вашето внимание. Надявам се Вамадевасана да ви е харесала. Практикувайте редовно йога.